Откриваме една изключителна изложба, много особена, много мащабна на Цанко Цанков. Това е неговата първа изложба в Градската художествена галерия. Аз преди малко разбрах това и се очудих, защото той е доказан художник, голям професионалист и вие се убеждавате това от неговите творби и повечето от вас го познават. Тук няма нужда да се говори за неговата биография и творчески път, само ще ви напомня, че той е завършил една изключително културна специалност в Националната художествена галерия, сценография, и това се отразява в неговото изкуство до ден днешен, защото ще видите, че и в тези творби има една драматургия, много особена, има някъде и лека театралност, но в изкуството си до сега Цанко Цанков вижда, така, се интересува, изследва различни теми. Той е работил в сферата на абстрактното и е правил великолепни изложби. Той е човек, който е пътувал много и е пребивавал в една изключителна страна като Индия. Там се е срещнал с голямата култура. Там също е усетил силата на еротизма, но в един сакрален план, в един особен друг смисъл. Защото, казвам това, защото в тази изложба той ни предлага една много важна, много силна тема, която винаги е присъствала в човешкия живот, в човешката история, особено в изкуството. Това е еротизма. Темата, сферата на еротизма в един така особен, различен план. Много хора са изследвали тази тема. Веднага ви така хрумват и ви идват имената на Фройд, на Карл Густав Юнг, на един голям изследовател френски Жорж Батай, който изследва еротизма и който определя три разновидности на еротизма. Еротизма на телата, еротизма на сърцата и един сакрален еротизъм. Мисля, че Цанко Цанков в тази изложба поставя акцента и своето внимание върху еротизма на телата. Тази тема присъства в неговото изкуство от много години, не от сега, защото тези творби, които вие виждате, са от последните 3-4 години, но много отдавна той се интересува от тази тема и в различен живописен план, в различен така пластически стил, той ни е представил темата на голото тяло, на еротичното, и то винаги много интересно и много интригуващо. В тази мащабна изложба ние се срещаме с така различни нива, различни измерения на еротизма. От малките творби в предверието, които започват и които представят в един музикален съпровод в момента, представят едни интимни, екстатични състояния на голото женско тяло, едни мигове, които той запечатва, някога съпровожда с текст, който самия той пише, навлиза в едно по-мащабно пространство от тези по-интимни, по-каверни творби, в една втора серия, която вие ще видите, че той поставя голото женско тяло или композицията от тела в една природна среда. Така, дава един много автентичен, много достоверен образ върху жената, върху природната среда. Вижда я, съзерцава я като част от природата, като една много жизнена, чувствена част от тази велика природа, с морето, с водата, с плажа. Това е една втора серия творби, вече по-мащабни, които вие ще откриете много лесно. В една трета серия, която аз много ценя и ние вече говорихме с него, която вие виждате точно зад нас. Тези 4 картини за мен са тази трета серия, които поставят голото тяло в една друга среда, по-условна, по-абстрактна. Неговите тела са някъде фрагментирани, някакви живописни елементи започват да играят върху тях, стопяват ги, така стопяват тази достоверност и обективност на образа, поставят ги в някакви фрагменти на реалността и става форма във формата и пространство в пространството, придават малко по-символичен, по-метафоричен смисъл на изображението, на звучението, така че това е една изключително сериозна серия, за която аз го поздравявам.
която не случайно ние сме поставили така на едно много централно място. Жената в един по-сложен философски план, вградена в материята, в едни много интересни, богати, живописни разработки на средата, на пространството, в които Цанко Цанков е майстор, защото той е майстор не само на рисунката, не само владее формата, анатомичната форма, реалната форма, но той е един великолепен живописец, който и в абстрактните си творби, но и тук в средата, в която поставя своите фигури, той показва този негов живописен дар да разработи средата в един сложен, така по-условен и по-абстрактен контекст. И четвъртата серия творби, които бих ви посочил, това са 3 работи, в които той поставя женското тяло и прибавя някакви митологични и сакрални моменти. Сексодус 1 и 2, аз ще ви припомня, защото ви много така сигурно се чудите какво значи сексодус, но ексодус, тук имаме приятели, които живеят в Гърция, ексодус значи изход на гръцки и тази дума, това понятие е свързано и с библейската история за изхода от Египет, но Цанко Цанков прибавя едно S и съчетава тези две понятия секс и ексодус. Вече ние можем да размишляваме, да разсъждаваме за смислите на тези две понятия, как той така... Значи изхода е към секса, така? Това вие може да си го кажете, може и той по някакъв друг начин. Той дава пълната свобода. Пълната свобода. Да. Но тази последна 4-та серия, искам да завърша с нея, той прави една много мащабна монументална творба в дъното на залата, която свързва с грехопадението, с Адам и Ева, там е и ябълката, той дава знаците, там има една жена, която има и змийски очи, ще видите това. Така че той прибавя и такива митологични, сакрални моменти, свързани с голото тяло, с жената, с живата, жизнената, чувствената природа. Каквото и да е, както и да размишляваме и да интерпретираме неговите творби, както и да звучат те, при всички случаи Цанко Цанков създава една поезия на голото женско тяло, той го съзерцава, той го обича, той търси най-интересния и красив негов образ в своето изкуство и в реалността, разбира се, и по този начин ни дава няколко нива, в които ние можем да поставим, да интерпретираме тези изображения. Така че в тази изложба, която аз си спомних, че всъщност не сме виждали подобна изложба много години и във Варна, а и в цялата страна, която толкова тотално да представя темата на еротизма, на еротичното и то в един много културен план. Поздравявам Цанко, поздравявам го за изключителната не само таланта, но и работоспособност, защото за да направиш тези творби и то по този начин се искат много умения, много качества, професионалистите знаят това. Така че ние имаме тук във Варна и се срещаме днес особено, празнуваме един наистина много сериозен и много така талантлив, чудесен художник и в лятото ние ще мислим какво представлява еротизма, сексуалното, колко мощен стимул е в нашия живот, колко огромно значение има. Спомнете си античния свят, гръко-римския свят, спомнете си Индия, където те граждат еротичните сцени в своите храмове и ги включват в религиозните си ритуали. 20 век е изключително щедър по отношение на еротизма, това е огромна тема. Всички големи художници са поглеждали към женското тяло, към тази сфера, така че една тема, в която няма нищо скверно. Все пак припомням, че християнството дава някои забрани, поставя забрани, забулва много неща, обявява много неща от тази сфера за скверни, но еротизма в изкуството на Цанко Цанков е пред нас и ние трябва да му се зарадваме и да празнуваме заедно с него честита изложба Цанко. Благодаря ви на всички, които сте дошли и сте уважили на чаша, да се насладете на
заповядайте.